И здравейте, потребители на YouTube, аз съм Бали10, с мен е Здравко БГ. Линк към неговият YouTube канал ще има в описанието и днес ще снимаме Евротрък Симулатор. Днес ще снимаме на Евротрък 2. Евротрък Симулатор 2 мултиплеер. Той е нуб, защото днеска си я купи. Ама иначе знае... Иначе знае много работи. Сега ще се гличниш. Дай малко напред. Давай напред. И че трябва да излезеш. Глич, брат, гледай сега. Тън. Е7, брат. Е7, вика ми си пътната помощ. Ента. Не се радвам, че нямам глич. 66%. Аз съм бил на 100%. И това ще е нова поредица. Евротрък Симулатор 2 MP. Аз съм бил на 200. Епизод 1. И скоро ще има конвой, мисля, че и тогава ще снимам. Но не съм сигурен. На Дани. Game. In game. И вижте какво пише тук на номерчето ми. Бали10 YouTube. Bulgarian. What? Бъгна ми. Карай, това са технически отклонения от интернета. Обаче... О! С кога дойде тук? Аз се излизам. Аз дам напред. Този път аз се излизам първи. Нека да карам малко на фъртън. Айде, Ливе, завой. Дай му натисканика. Ние не сме в Англия, нали? Котана е! Сега гледам с нулевата. Сега гледам с нулевата. Пред тебе съм. Вау. Тъй ми гледам. Пази се! О, мерси. Дай ми буст. Колко процента ти направи? 6. 40. Аз завивам. Правя обратен завой. Опа! What the fuck? Затова не се кара така като мен. Аз имам пенджоп, ако се смееш. Взимам по-малко демидж. Аре, тръгва. Пенджоп ли? Да, имам купен пенджоп. И аз си ги купих за безплатно. Защото ми го дадоха с играта. Подарък! И днес на... Не гледам пътя. Мани, котана, обърках мигачите. Мерси, че ми дай буст. Макар, че бях точно. И мерси, че ма направя 60. Сега ще ви покажа ревю на моята сканийка. Чакайте, фотостудиото. Чакайте, пък минахте. Къде е фотостудиото е? Ето го фотостудиото. Вижте сега тук колко красавно го направих. С пиксели, миксели. Тук имам си ние радианти. Брат, аз тия пари някой ден ще ги изхъбя. Вижте тук какво пише. Бали10 YouTube. Bulgarian. Тук само сканията тук the best. Рекламация на скания. Тук отзад е пенджова. Пак скания отзад пише, но... What the fuck? Тук четворен аспух. С пенджоп, естествено. Тук като... Що си написал тук Ники, бе? Къде бе? Не съм си променил името в Steam още. Ами брат, знаеш колко време не съм снимал? От вчера. Ма вчера снимах на Майнкрафт. Поне на всяка седмица трябва да правя... Пише се с... такова... Защо пише БГ Ники? Здраво? Да. Натискаш Y, дет
Не Т, защото с Т си сваляш и си взимаш багаж, аз пак багаж. Взимаш ремарке, а с Y можеш да пишеш нещо. И можеш да спамиш команди като в Майнкрафт. Не бе, да си напиша табела на шофьор. Това мога да пиша, обаче букви не, защо? Как е? Апгрейд магазин. Би ми пратил на линия. Ами добре. Отиваш на аксесуари и отпреди ти пиши табела на шофьор. Да, натискам го. И пишеш. И нищо не става. Натискаш отстрани стандартен номер. И почваш да пишеш. На мене ми бай 10. Нищо не става. Само цифри ме пиша. Трябва пак да си едитва номера. Байли 10. YouTube. Не мога да сложа скопа. Не мога да сложа скопи. Брат, ако си ми променял по камиона нещата, бе. Аз ли, бе? Да. Чут. Айде да направим едно курсче. Мари. Чай да намеря доставки. Значи. Брат, няма нужда да ги намираш, обръщаш и търсиш и така. Утли си, натискаш М, отиваш на пазар за товари, натискаш в града, в който сме, Дортмунд, и търсиш товари. Значи има до Милано, Париж, Зурих, Феликстон, Гримсби. Чакай, ще кажа откъде да вземеш доставка. Има, отиди в... Човек ще да пусне една полиция без... Отиди в Триет, те са казали. Намери Триет, а пък аз отивам до Трансинет. Ще караме за Хамбург, Дания. Аз карам за Трансинет, ще взема аз. Не, човек. Добре, отиди на Триет. Триет. Чакай да го намеря. И там матеренци ет. Аз докато отида до там, ти ще си взел вече твоето. Не, аз отивам до Трансинет. Не знам къде. Да, ама ти твоето ще си го взел вече. Аз сега си пиша за дай посока на GPS-а. Моля, човек, някакъв го бъгнаха. Много гадно. Малко ми цепи, но това е технически проблем. Докъде ще караме? Ще караме до Хамбург. Хамбург. Сега ще кажа колко. То ти наглася направо на картата е, не знаеш. Не, да видя, защото дали има такива точно така за това. Минаме, обърнах са. Аз ти... И да изправих. What the fuck? Где това е? Казах what the fuck. What a fuck каза. What the? Деца е! Майко, как ще да са бутна. И докъде ще караме? До Хамбург. Където е, брат? Хамбург, то ще нагласено. Не, брат, отиваш да си взимаш доставка, нали? Спираш, натискаш Enter, пазар за товари и търсиш доставка до Хамбург. Трябва да ти дървесина на тебе. Аз те и видях поне. Има някак до Италия, има Торино. Не ти трябва Торино, трябва ти Хамбург на тебе. И няма друго. Отиваш в Триет. Да. Ако не си там, Съм там. ще мина да на госта. Ще стои кара багерче. Опа, вляза в срещното. Фак, моля се, не! Страсбург ли? Къде трябва да ходим си? Хамбург. Не, брат. What? Закачих се маркет за машината. Дед ме блъска, моля се. Така. Тук няма такова за Хамбург. Има Хамбург. Преди малко го видях. Виж го къде са бута. Как се свириш, бе? Брат, аз не го виждам.
С кое копче се свириш, бе? Ти я знам. Ти как ме свириш, бе? Пускай ми... Къде ще ходя, Зус? О, бе, човек! Намери ли го? Няма го! Брат, сега го намеря. Аре, пробвай се! Изпусна дългите. Много ми дропва FPS-а. Аре, намери го да видиме. О, на дълги ми дропва 8 FPS, брат. Ако го намериш, ще давам 5. То трябва да Ама дропва. при тебе е друго, при мен е друго. Не, едно е също е. Аз вече си нося ремаркето. И пак мога да видя, че има ремаркет. Аре, видиме. Кое е подрете? Третото! Отгоре надолу третото! 21 тон дървесина. Добре, ето сега. 1, 2, 3. Третото ми е някакъв багер до Странбург. До Страсбург. Да, не до Салазбург. Страсбург. Виж бе, брат. Ела отдаля. Ела. Къде отидете? Аз съм отзад. Оттам деца взимат ремаркет. И? Ела Ти за отзади. свобода ли сте? Ела отзади, бе, човек. Тръгнах назад. Това ли си ти с Богото? Не, аз те виждам къде си. Идваш към Къде мене. съм? Идваш към мене. Бой, брат, чакаш. Караш ме да те гледам с нулевата. Даваш назад. Още ли назад? Сега наляво. А така. И сега ме видя, нали? Да, видях. Виждаш пред мен ремаркето. И два трактора са. Пред мен е ремаркето какво е? Два трактора. Сериозно ли е? Сериозно, че е два трактора. При мен е дървесина. Аз си казах. Ами, брат, знаеш как най-лесно ще намериш доставка? Как? Натискаш мапа, Да. пазар за товари, Да. натискаш на града Дортмунд, дет си в него, и търсиш къде пише Хамбург. Поне една доставка трябва да имаш до там. Хамбург. Бе, няма човек. Оле, не, чакай, ще си взема... Чакай малко си. Стой тука. Г. Сега къде ми е колата, някой друг знае. Шофьор. Започи кола, бе. С кола ще идва към ти, бе, брат. Не, бе, брат. Ти трябва кола само 20 човек. Ма, че няма такова. Кажи ми докъде имаш доставки. Съвсем други места. Кажи докъде имаш доставки, да си взема и аз, ако имам случайно. Добре. Пазар за товари. Дортмунд. Дормунд. Значи в 3-ет имам първото ми е за... Не от трият, изобщо от докъде имаш? Изобщо от всичките. Траснет, Стенбръч, Трият, абе всички фирми. От всичките фирми са само две. Три са. Вече една. Не, повече. Значи, първата ми е от Дормунд до Плаймут. Някакво странно. Чакай. Аз нямам да Плаймут. Те? Друга
Ванора. Чакай. Верона. До Верона, те ли? Да. Тъй, следващата? Следващата от това, нали? Дорпан. До Салазбург. Тъй, следващата? Следващата от това, нали, от този град, де сме сега? Да. Торино. Торино. Да. Чакай да видя. Нямам да Торино, тъй. И последната ми до каквото е? Манхейм. Да. Но прочита. Имаш ли? Не. Ама взем най-скъпия си. Брат, дай да се телепортнем в гаража в Братислава. Там, брат, има много доставки от Братислава. Добре, дай ви име сега. Братислава, нали, да. Да. Там. С гараж трябва да отидеш. Добре, там съм, почти. Аз си махам доставката в момента. И в играта е неделя вече, да. Неделя 3:50. Аз отивам сега в Братислава. Ние сме малко с хакнати профили. Не. Само аз. И аз. Ей, сега идвам, докато ми зареди. Си тук някъде. Ето спалнаш. Аз търся си взимам. Грешната страна. Пазар за товари. Има само един до Франкфурт. От Братислава до Франкфурт. Че искам нещо с повече тонове. Аз съм в гаража, Братислава. Аз човек търся сега тук едно нещо. Не бе, намери го от пазар за товари. Чакай, брат. Чакай, аз не съм се отказал, Отказал си се, щом се телепортваш в други градове. Закон ми показва, че... Да, фак. Чакай, докъде си взе доставка? Не съм си взимал доставка, Хубаво, виж, от Братислава докъде имаш доставка? Първата ти доставка, втората, третата, четвъртата и ми кажи откъде тръгват. То отляво ти пише откъде тръгват. Каквото е. Какво е той? Имам някакъв червен път да отивам до дом... Фак. Да, фак. То пак. Чакайте да видим колко сабскрайбъри имаме. Аз го оставям на гейма. На игричката. Да бест игричка. Пишете в коментарите дали искате омегли. И аз ще ви кажа в колко часа. Ако имате и вие тази игра, ми пишете на мене. И на мен. Ако искате някой път ще все пак правим някакъв конвой. Среща. И се вкарай в кома. Брат, то конвоя ще с... Какъв беше? С Джани. Ако искате. Той много ясно, че ще иска. Той го прави конвоя. Ако иска да напокани. Нали знаеш, че той не го желание да напокани. Не, който иска отива. Ама да е
само от неговите събове. Аз съм негов съб. Аз съм... Ча му пиша, той дали е на линия? Два приятеля на линия. Не, той е извън линия си. Аз съм се сабскрайб. Чакай ви ме да качу клип на някоя игричка, брат. Не. Да, че кой ти каза? Не е качал последното му и ревюто на... той... Gaming G1 380X. А пак то днеска го имаше. И той естествено снима. Още не е Я качу. да видим колко сабскрайбър имаме. Вау! За един ден, дами и господа, аз имам 13 сабскрайбъра. Ето. Да, хора, обаче, какво направим сега? Шкатос. Лайквайте, Иначе сега ще да му кажа, хейтвайте, все тая. влезни и ще да влезе, че казвам ти. Хора, Той момче е много добро. Често си ме дълго. ай аз ще се продължа. Той. Аре бе, до къде имаш доставки? Няма, човек. Трябва да ходя да взимам някаква доставка. Нямаш доставки, бе. Имам! Преди малко къде бяхме? В Дортмунд. Дортмунд. Натисни F6 и какво ти пише? F6. Да. Виж ми, че нямам доставка, обаче аз трябва да отида да я взема доставката. Начертал си с пътя само. Не съм! Чак, с какво стикче ти да се... В смисъл... Абе, човек, ето сега, отивам там, където трябва ми е доставката. Да, и тя до тогава ще изтекла. Като пътуваш с гараж, ще изтича доставката. Чакай, отивам до там е така с мапа, искам да си махна това, нали, защото казваш ти, че това не е доставка, обаче. Отиваме там до мапа, с мапа, не? Където е, бе, брат? Не знам, това. И ми пише в театре. Не мога го махна. Еми, отчуя в трите. Аз ще чакам тук в Братислава. Абе, кой ще ходи до там, бе, брат? И сега ще влизам в Евротръка с гаражи, отивам и те уливам. Аз тук ще се правя Как се казваше той? Дортмунд ли? Как беше? Дортмунд. Вау, много ме дропва FPS. В този град малко дропва, иначе и на мене. Ма тотката не трябва да дропва толкова. Ммм. Аз на каква графика играя? Вау, играе на максимална средно. сигурно ще ми крашне играта. Ако се пуснеш на свръх високо, най-много те изкара от... Вау! Какво стана? Че ми стана черен екран? Сега отиваме си вземе доставката да откажем. Вау! Докато снимаме ми лагва, пък иначе не ми лагва на високо. Това е само дето снимам. Това го правя за вас. Ще ми гръмни компа. Сабскрайбъри мои. Ще правим ревю на сервера Mastercraft. Ще има линк в описанието. Аз пак линк. Ще има IP. Никъв за... Щеш да ме отнесе. Обаче IP-то се сменя всеки ден. Или когато той се поиска. Човек, някакъв буквално на милиметри мина от мене. Има смачка, бе, умен! Той има премачка. Сега с него ще смачка. И ако искате следващото ми видео да е с следващото ми видео да е с фейскам, пишете долу в коментарите. Да, пишете долу в коментарите. Брат, какво ми става? 68% на канона имам. Само да кажете, че ще снимам с фейскам. Ако искате омегле, пак пишете долу. Не искам омегле. Ти няма да участваш. Ще извикам Христо.
Що пък аз няма участвам, бе? Ще извикам терминатора, защото ти не щеш. Ако искаш. Аз съм по-добър от всички. Хора, акумулатора ми загасне и сега не мога да запаля. Кой те пита, бе? Запали. Някакъв ме бутна с всичка сила не запали. Аре, чакам тъв брат, сега тук на хората им стана лошо да те слушат само като плямпаше. И сега, брат, си вземам тук. Къде трябва ходя все пак аз? До 3. Чакай си вие мапа пак сега къде трябва. Не, брат, аз няма да чакаме. Вау, 6 FPS. И сега пак изведнъж. Нали как ти обясня? Махна го! Телепортирам за човек. Докъде трябваше да ходим? До пресица, нали? Да, ти научи името ли? Браво на тебе. Иш, майко. От колко време не си... Играта? Да пише. Да пише в коментарите, ще направим. Кажи го, как беше ме? Направим конвой? Да? Ники, къде си, бе? Чай си сме Какъв Ники, бе? Бали 10 вече, бе. Ники си, бе. Ники не го търси. Те си бали 10. Ники е там, някъде. Аз ще сменя. Вау, спирачки да бест. Бе, точно ще намре. Някаква вулва искам да си взема, защото... Где, брат, много ще се обръщаш. Ще рейджваш много яко. Нещо, което ми дреми. Си в гаража, бе. Аз влизам с 301 км. Не, брат, закачи си огледалото вътре. Вземето и Рено. Не, брат, Рено не си взмай. Големи ще имаш с него. Аз не съм пробвал Рено, брат. Аз съм го пробвал. Аз не съм. Моите камиони са на крак. Чай да направим една снимчица на новата скалнейка. И нова ли си купя, брат? Не, бе, тя същата. Обаче, нали, съм ми направил тунинга. Штанг. Така. Пак си сменя. Направих си штранг. Че си сменя иначе. И който има... Някакъв хубав камион. Какъв е най-хубавият камион за тебе? Волвото е за дълго разстояние да караш. Да. Сканията е да караш, да се обръщаш. Да, друго? Реното е само за коша, за букука. Да, точно така. Мерцедеса не го считам като камион. Мерцедеса го считам като война. Мерцедес, според мен това е марка. Да. Съжалявам за тези, които харесват Мерцедес, това е моето мнение. Да, и на мен ми е точно същото. Ако става дума за коли, само баварец. Ако става дума за коли, само бракма. Не, само лада. Не, само жигули. А за мана нещо ще кажеш ли за ма? Мана ли? Да. Машина от всякъде. Добре, да вземам мана тогава. Върши човек от всякъде. Добре, брат, вземам мана. Затварям се, брат. Що? Какъв мана е, само ще ме излагаш? Чакай, Не ми се гледат мерцедесите. да повръщам се от За Мерцедес. Даф, искам да те питам едно нещо за Дафа. Дафинка ли? Кака Дафинка много се дави. Да, че един път на мене, само както си карам с затворени очи, си карам и така, нали, гледам горивото, свърши. На Дафа и хванах се за главата.
Сега кой ще прави? Брат, ако знаеш колко време снимам до сега. И... За иветото какво ще кажеш? Тихо се. И това беше от